И здравейте, днес ще правим клипове на Five Nights at Freddy's 2. Едно! Защо 2? Това от двойката е пояка. И така. Добре, последния път ни изплаши Бони, Но с клипа ни нещо не стана. И извинете. но сега почваме нов, така че на нов. Да. Айде. Така че насладете се на клипа и гледайте. Добре, минуткал. Така. Никой нещо не прави. Да ви кажа, че ти малко прилича на Golden Freddy, но си е Фреди. Роботизирано мини-мече. Golden Freddy не се вижда на камерата. Да. Но още първо не успяхме да оценим. Първито не беше в ето тази шахта. Left Не, Tire. в другата, в Right Tire. Сега отиди да видим Бони дали е тръгнал. Първито още 12 часа да тръгва 2 часа. Как си беше изтървал китарата за последния път? Ти стегаш демото. Да, знам. Ето някъде тук като беше, ако е минал тук бързо, тук беше последния път и беше без китара. Следователно. А то е много странно, когато тръгва от тук, се наминава така. И си отива в ейтаса. И после ти отива в ейтаса стая. Не, В ейта. в ето тая. Ето се телепортира. Да. Постата пицария е много гадна. По-скоро года. Отвели от Бони тръгнал ли е? Бони. Да, Бони. Искаме Бони. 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 Не, Бони. А защо? Стига. То Бони тръгва първи. Аз нямам пари. Ти е геймър, бе. Happy birthday. А Бони защо тръгва първи? Бони защо тръгва първи? Защо така? Защо това е привилегия на играта? В четвъртата версия вече може да се ходи. Ако искате да гледате си го, то ще излезе на телефона и чак през юли. Може и да не излезе. 2 часа. Тръгна вече. Тръгнал ли е? Ама Music Box само е тръгнал. Да, Music Box. И приятели, friends, ако ми пишете добри оценки, ще ви пращам още такива клипове. Ще правиш още такива клипове. Няма никой. Бъде още малко ще тръгне, вече ще се свети лампата. 3 часа. Да. Колкото съм чел, Бони минава на трета камера, после на втора, после тук. Не знам маршрута. Но е дълъг. Извинете, но моят приятел си пее. Ако обичаш... Добре, сега... Натисни при апс. Чакай, бе. Още не е тръгнал и е 3 часа. Браво. Гледай само. Ще видиш как изчезва. Ще изчезва. Да Изчезва. на бас, че вече... Да. И приятели, сега... Пак да го видим, искате ли? Вижда. Той бъдето малко страшничък. Да. Не е много. Днеска почва да слуша. Няма го, бе. Няма го и тук. Няма го и тук. Няма го никъде.
Where? Чакай. Where is he? Стига. Светко. Я виждам, не си кисне тука. Какво стана? Его, без китара. Флайрака. Да видим тук. 4 часа. Я без чика. Я. Не. Тук е. Много странно, как оцелява? Няма го тук. Кой? Бони? Friday Event. Да. Ето го бони. Навивай Music Box-а. Сега свали камерата и виждане. Няма го. Friday Event. Няма е чика. Кев. Служи си маската. Кев голям. Служи си маската. Държи кутията на Макс. Служи маската. Айде. И стои тук. Бери кутията на Макс. Да, навиша. Максим нищо и да прави. Само и да стои. Стой далеко. Стой малко по-далече. По-далече, що се страшно. Не е чак толкова страшно. Все пак някои хора казват, че тази игра хич не е страшна. Там дет. Няма никой. Колко е часо? Година. Не си сваляй. Не, нищо не прави. Стига, Максо! Не си да време. Само гледам. Уинбокса вече стана. Пускай Уинбокса! Уинбокса, пупет снимачка излиза. Който? Бокса! Защо свали маската? Успя ли да набиеш? Да, се върнах. И така, видите ли? Сложихме си и папе нищо не разбра. Приятели. Имаме късмет днеска, чикаляка. Колко е? 5 още. И приятели, днес ще видим това. Ами чока, кога ще тръгне? Тихо, нето. Не чока ще ми тръгне. И приятели, не никак. Колко часа? Чакай, не знам, ще оставим тъй. За малко да спиля маската. Не натискай нищо, Максо. Не знам. Иначе ще сваля. Спря. Това е много яко, приятели. Секъм това. Минахте ни сбор. И за това ни беше всичко. И сега следващия епизод ще бъде на втора нощ. До виждане.